Благодаря. Страни гърди. Благодаря. Твоя бицепс гръб. Остана още една поза трицепс. Благодаря на Тодорка Иванова, благодаря на публиката, че я подкрепяше. С това състезанието за нея е приключено. Награждаване на двете категории, които приключиха. Първо ще наградим Тодорка Иванова. Ще помоля коменданта да изведе Тодорка Иванова, за да получи своята награда в категория жени физик. Ще помоля и някой представител на Аполон Роси, от чието клуб тя се състезава, също да заповяда на сцената. От Аполон Роси има ли представител в залата? Наградата на шампионката ще връчи господин Патрик Ангелов, президент на нашата федерация. Републикански шампион за 2015 година в категория жени физик Тодорка Иванова, Аполон Роси Кюстендил. Категория жени фитнес, нека Тодорка да застане ето тук, за да направи най-добрите свои пози специално за медиите и публиката в залата. Минутката на шампиона Тодорка Иванова. Аплодисменти за шампионката Тодорка Иванова.